Залежал се един стар човек, ще умира. Събрали се близките около него. Човек лежи, чека да дойде сетния му час. И по едно време им продумал, вика, искам да ви кажа една тайна, дето имах в живота. Елате по-насам да чувате добре. Приближили се тия. Човекът почва да разказва. Вика, едно време, като бех млад, имах много пари, много възможности. Имах скъпи коли, красиви момичета. Живеех си супер. Обаче, вика, един ден приятелите ме посъветваха да си намеря жена, да създам семейство. Та вика да има някой ден, като настъпи този момент, да има кой ми подаде чаша вода. Вика, и аз ги послушах. Продавах си скъпите коли. Замених шумните вечери за спокоен семейен уют. Инвестирах в образование на децата. И така, вика, ето ни, този момент настъпи. И знаете ли какво? Ви казали какво? Абе, вика, баш сега не ми се пие вода, майка му стара.